старши треньор на отбора на Чепинец, Димитър Батринов. Господин Батринов, тежка от загуба за вашия отбор. Бихте ли коментирали срещата? Ами аз най-напред искам да благодаря за гостоприемството, което получихме и отличните условия, които ни предоставихте. Опитахме се да играем в футбол, обаче при нас проблема е малко по-дълбок. Късно сме започнали подготовката. Играхме с двама контузени, един наказан и това даде отражение като цяло на отбора. Успя ли сте да направите все пак амалгама от опитни футболисти и млади момчета? Какво не им достига, за да се представя добре? Ами аз пак искам да се повторя късната. Започваме на късен етап от подготовка. Това е за мен най-важното. По принцип, да, имаме футболисти, но подготовката не е на ниво и дава отражение върху игрови облик, защото без подготовка трудно да се комуникира вътре в терена. И за мен основната причина е тази. За поредна година сякаш отбора на Чепинец ще се бори да се откъсне от това така незавидно място в дъното на таблицата. За съжаление, така при нас се случва през една-две години закъснява подготовка, късна селекция, без паричето, както в цялата страна, така и при нас властва. Но определено на този етап, поне от финансово гледна точка, нямаме оплаквания. Проблема е просто спортно-технически. Благодаря. Господин Ангелов, първо честита победа. Благодаря. Много нерви хвърлихте в тази среща, въпреки че резултатът беше така, резултатът е доста сериозен, 4-1. Сякаш вие през цялото време бяхте недоволни от играта на вашите момчета. Какво се дължи това и тази ваша реакция? Ами, по принцип не е тая нашата игра. Защото те имат много по-големи възможности, всеки един от тях. Започнахме много отпуснато срещата. Непростими пропуски. Първото по време резултата реалният трябваше да бъде 5-0. Говоря за чисти изпуснати положения, които създадаха. Което е несериозно. Видя си матча с Септември, че бяхме ощетени. Това го видяха всички от Георги Игнатов. Но пък ние имахме също там много, да не кажа, прекалено много за един футболен матч чисти положения, които много по-чисти може би и от тази среща. Не можахме да я реализираме. Тази отпуснатост естествено е, че ще ме подразни и целият ми щаб, разбира се. Защото на тренировки, тактическите тренировки и указанията, които им се дават преди матча, на полувремето, като че ли минават само покрай тях и подценяват противник. Явно е, че ние с по-силните отбори играем по-добре. Явно е, че има едно подценяване. Това се опитвам да го изкорена в тия млади момчета, защото доста от тях са перспективни. Вие знаете, че 7 човека повикаха от нашия отбор за аматьорския национален отбор. И това е голяма атестация и е голяма летва. Ние ако не ги учиме тук, сега като отидат в националния отбор, там какво ще правят? Днес ми започнахте срещата с така изключително агресивна тактика. Трима футболисти, които са на практика централни нападатели, бяха начало, но пък един от тях бяхте сякаш върнали малко по-назад, визирам Христо Бангеев. Успя ли да внесе точката на различие в средата на терена, която очаквахте вие? Ами той в която и зона да играе, разбира се тази не беше най-удобната за него, но пък той е един от хората, които създаде тия чисти голови положения. Той изработи дуспата, както видяхте. Така че той е футболист, който мисли на терена, който има страхотен потенциал. Тактически и технически. Така че той, когато играе, винаги има разлика. И той, мога да кажа, че в трудни моменти е човека, който може да измисли нещо на терена.
да даде скрития пас, да предизвика нарушения, да отбележи в трудни моменти. Вие видяхте и първия ни матч. Изпускахме и от невероятно положение пак той реализира. Така че работим с него сериозно, защото много футбол има в това момче. И работим чисто психологически. Разбрахме, че през тази седмица имате и ново попълнение в отбора, макар че днес не го видяхме на терена. Известно име. Да, така е. Косио Мирчев е известно име. Той в момента е при неговия приятел Димитър Бербатов в Англия. Картотекиране вече. Води с нас подготовка. Надявам се, че за срещите, които ще са по-важни, той е един опитен футболист. Има доста мачове в професионалния футбол. Трябва му малко време в тренировките да понастигна останалите, ако мога така да се израза, да свикне с колектива. Смятам, че няма да има никакъв проблем на терена, защото за мен той е един футболист с доста качества, а и също е поливалентен, би могъл да играе на няколко позиции в нападение. Последно в това интервю бих желал да чуя и все пак на предишната среща с мача септември, вие не можахте да говорите толкова пред нашата медия, която е от официалния футболен сайт. Бихме желали да чуем все пак какво се случва и защо пореден матч се случи така, че съдиите ни ощетиха толкова тежко. Аз смятам, че медиите го отразиха много точно и ясно, ако сте ги следили. Както в Дарик радио, така и в 7 дни, останалите вестници, имаше публикувана статия, която смятам, че е най-точно отражение на това, което се случва с нас. Защото не е нормално да сме създали перфектни условия, да сме един от отборите, които по никакъв начин не играем скрита игра, по никакъв начин не влизаме в никакви комбинации. Създали сме едни прекрасни условия, както и колегата каза, за игра и условия така за едно гостуване на всеки един отбор. Нормални условия за гостуване. Така че от един коректен отбор, който не влиза в машинации, в определени схеми, не може да се очаква нищо друго, освен да бъде ощетяван. И за съжаление, футболния съюз, това е тяхна и голямата грешка. Вижда се какво става и в останалите мачове в А група, в Б групите, а ние сме третия ешелон, от който най-малко би могло да се очаква да се случват такива неща. Естествено, аз приемам всички стимули, които се плащат от другите конкурентни на нас отбори, които са в челото. Няма нищо лошо. Не е забранено да стимулираш противников отбор, навсякъде се прави. Но в тия схеми, когато вече започва да се съдейства по безобразен начин, вече съм склонен да смятам, че пипалата са много сериозни. И насоките и на футболния съюз явно и там са същите, защото се вижда, че отбори като Пирин, Благоевград, особено. Айде, Дупница смея да твърда, защото познавам Румен Стоянов като един професионалист и като едно честно момче. А след като той е там, аз зная, че той никога няма си позволи да купи, да продаде и така нататък. Но за останалите отбори не мога да твърда също. Така че ние сега трябва да се бориме, освен с нашите футболисти, за техните пропуски и за техните голови умения, трябва да се бориме с футболния съюз, трябва да се бориме с цялата мръсна и гадна схема,
която се разиграва и която е страшно печална. Защото наистина нашето малко градче от нулата тръгнахме преди 4-5 години. Виждате какво сме постигнали, какво сме направили. Това е за хората, за областта, за общината, за децата, за такива отбори, които ни гостуват с големи имена. И всичкото това, в крайна сметка, обезверява тези, които помагат да се случва. Както и не на последно място самите изпълнители, самите момчета. Защото никак не е приятно след мача да влизат с облекалната и да реват, защото са ощетени. Едно, че плачат заради пропуските, които са направили, и още по-грозното е, когато виждат нечестната игра. Как да ги мотивираш тия момчета да играят? Даже смятам, че това им пречи чисто психологически и това е причината да пропускат, защото те вече на всяка цена трябва да вкарват и срещу съдията, и срещу противниковия отбор, не само срещу един. Ние в един матч играем срещу няколко противникови отбора и срещу цяла престъпна банда. Бай, не мислите ли, че вие с този авторитет и с името, което притежавате в българския футбол, не е време да се наемете с нещо такова, да се покаже точно това на всички, да организирате около вас с ръководителите на, макар и на нашата група, която не е малко? Аз това съм го замислил и то крайно време е вече да се случи и да го направя. Казваш авторитет. Да, действително бих могъл да кажа, че имам такъв и се радвам благодарение на моето коректно отношение към всички мои колеги. И в футбола, и навсякъде там, където имам отношение и професионално. Но като говорим за авторитет, нима на Христо Стоичков, на най-големия българин, авторитета е нулев. Неговият авторитет в момента какъв? Значи един човек, който взима един отбор като Литекс, който направи сериозен бум в българския футбол, какво се случва с него? Какво се случва? Вие виждате, кой пореден матч вече ощетява? Ето ти, той малък авторитет ли? Той не може да се справи. Какво да направим? Да излеземе на Орлов мост? Ще се организираме? Ще направиме, ще отидеме на Асен? Да, долови хиронията. Много ви благодаря на двамата. Може би ще трябва да продължим с едно малко по-обширно интервю само на тази тема, но ще се опитам да въвлека и хора, които са ръководители на други отбори от нашата група. Наистина не е лесно това, което се случва, да се отстрани. Еми, как ще е лесно? Как ще е лесно? Защо аз нищо не казах, когато свири тук Димитър Буров последния ни матч от есенния дял? Защо нищо не казах конкурентния ни отбор, който е Марек, Дупница, играя с него, това е първият отбор, ние сме третия. Ами ние, ако ги бяхме били, зимуваме на първо място. Нали се сещате, че когато зимуваме на първо място, първо ще е добре за психиката на момчетата, второ ще е добре за нашите спонсори, защото ще има с какво да се гордеят през цялата пауза. Защо тогава не казах нищо, бе? Нищо не казах. Защото отбора на Марек играе добър футбол, защото съдята Буров дойде тук и си свири прекрасно матч. Ми 0-0 завърши. Еми, какво? Защо не плача тогава? Защо не викам тогава? Защото може и да се свири. Когато играят нормално два отбора, аз смятам, че ние сме един от отборите, които играем нормален футбол. И ако не знаете, ще ви кажа, че в момента статистиката за наказани и наказателни картони по фейерплей като отбор, ние сме с най-малко картони. И нашите картони са главно и единствено за апострофиране, върху което работим. Защо тогава не казваме нищо? Значи, то много е лесно
да каже някой тоя пищи. Не, трябва да ви кажа, и сега официално в ефир го казвам, че аз никога не съм говорил с нито един съдия. Това, което се шири в пространството и в съдийските комисии, той си урежда със съдиите. Аз имам две деца и се кълна, защото съм християнин. Аз нямам една разменена дума с един съдия. Аз не ги познавам, колкото и смешно да звучи. Много малко са от тия, които лично се познавам. Много малко са. Апела ми единственият е бил към комисиите, да не ни пращат чак съдии от намайната си. Има достатъчно софийски бригади, достатъчно близки региони да пращат съдии. Защото това са разходи. Защо да ги плащаме, когато има тук съдии? Или трябва поне играеме с уния отбори от татъка, от другата страна да пращаме от техния регион съдии при нас. Защо? Не е нормално. Така че върху тия неща трябва да се помисли и за авторитетните хора, а и тия, които, да, стана трудно, живота е труден. Но защо трябва да живее всеки на гърба на футбола? Много хора са вече на яслите. Да си живеят и да си живуркат от футбол. Много са. Еми, не трябва да е така, ние искаме само да си играе в футбол, бе. Ние друго не искаме. Нищо друго. За какво са ни сега викнали 7 човека в националния аматьорски отбор? Защо? Некой задава ли си въпроса? Нищото се работи нормално тук, в нашия клуб. Защото действително отбора ни е добър. Обаче ето, като насложиме тия неща, и какво се получава? Когато тръгнахме да градиме по същия начин отбора, той за влизането ни в Б група, що не говорим за тогава? Аз не знам в историята на футбола да има друг отбор като нашия, който да е влязал без един уреден матч в професионалния футбол, да е с 8 точки пред втория и да е с голова разлика 108 на 24. Аз такъв случай не знам. Промоция от 30 години се втева в професионалния футбол. Няма. Което, пак казвам, в ефир го казвам, насякъде съм склонен да го кажа, е един да се обади само или да напише в сайта, че той отбор е корумпиран, или че аз се уреждам мачовете, или че каквото и да било нечестно, свързано с машинации. Застава очи в очи. Но, за съжаление, не може да са всичките като нас. Не могат. Това е. Ние сме го показали и с правенето на база, без един държавен лев. Без една субсидия от община, без един държавен лев, както е за всички останали отбори, с които се бориме сега. Без! Само с мои приятели. Ето тук говорим за авторитета. Да дойде един човек да ти построи такова чудо за 300 000 лева за едно ръкостискане заради мене. И всичко останало да не ги изброяваме нещата. Ето ти го авторитета. Е, може ли аз да се подигравам с тия хора и с останали? Не може. Благодаря ви много. Искам да честита победата на колегата.